От дистанционното обучение в Тракийския университет могат да се възползват 2000 студенти от всички специалности на аграрния, стопанския и педагогическия факултети. 40 електронни учебника вече са на разположение на преподавателите от Тракийския университет, които ще обучават дистанционно. Ние сме регистрирали преподаватели според нашия проект и финансите, които ние разполагаме. Направили сме съответното оборудване, съответния софтуер, съответната платформа за обучение. В момента имаме готови към 40 електронни учебника и в понеделник, само след няколко дена, ние започваме активно обучение на около 200-250 човека преподаватели, за да могат да използват софтуера и да могат да използват електронните учебници, които са готови до този момент. Дистанционно не могат да се обучават само студентите по държавно регулираните професии – ветеринарна и хуманна медицина.